Какво представляват мазнините? Макар често да не се осъзнава, мазнините са най-голямата ендокринна система ендокринна жлеза в тялото. Като важна част от телесната композиция, масната тъкан приема много хормонални сигнали и също така произвежда и секретира хормони и вещества, подобни на хормони. Мазните се съдържа потенциална енергия. Потенциална означава способна да стане реалност, възможна, но все още неосъществена. Мазните са потенциална енергия, защото са гориво, което все още не е използвано. Те са складирана или резервна енергия. Истината е, че вие всъщност не сте дебели. Просто имате твърде много потенциална енергия в запас. Звучи ви по-добре, нали? Но как може да имате толкова много потенциална енергия и въпреки това да сте уморени? Може би дори жадувате за енергия под формата на хляб, паста, зърнени храни, чипс, торти, сладки и шоколад. Това е странна ситуация, нали така? Имате огромно количество складирана енергия, но не можете да я използвате. Това е така, защото тази енергия е недостъпна за вас. Нужен ви е ключ, за да отключите мазните и да ги превърнете в енергия. Добрата новина е, че вече имате ключовете. Това са вашите собствени хормони. Но трябва да разберете кои ключове да използвате и как да ги използвате правилно. Имате около 600 хормонални ключа. От тях 6 са за изгаряне на мазнини и 3 са за складиране. Ако трите хормона за складиране са активни, те блокират всичките 6 за горене на мазнини. Тайната е да активирате 6 и да държите трите неактивни.